11 населени места в Смолянско остават откъснати от света заради огромното свлачище, което затрупа пътя Смолян-Мадан. Властите забраниха преминаването дори и на пешеходци там. А във Видинско хиляди декари остават под вода, а хората се страхуват водата да не нахлуе в къщите им. Репортерите наново остават на критичните места. Започваме с Николай Василковски и аварийната ситуация в Родопите. Ники. Добър вечер. Действително, пътят Смолян-Мадан остава затворен в този участък, където е свлачището, затворени и за автомобили, и за пешеходци. Можем да погледнем и табелите, които са поставени, така че всеки, който мине, да ги види и да спазва правилата. Минават пешеходци по всяко време. Установи го и нашия екип, докато сме тук. За сега могат да се ползват два обхода. Единият е през Смилян и Родозем, а другият все още се изгражда и трябва да е готов до, да речем, седмица или максимум две седмици. Излишно е да повтарям призивите на властите колко опасно да се движи човек под тези тонове скали, които във всеки един момент биха могли да рухнат и да затрупат всичко, което е под тях. Какви още опасности дебнат тук на този път, нека да видим. Сутрин тясната пътека през свлачището е по-натоварена и от главната улица в Смолян. Ученици и работници преминават и бързат пеша към областния град. Страшно малко. Камъните падат. Ако се случи в момента, хората къде отиват? То не е страх. Какво да правим? Трябва да вървим на работа. 11 населени места за сега остават без връзка с областния град. Камъните блокират пътя на противопожарните автомобили и на линейките, които трябва да реагират бързо при критична ситуация. Това прекъсна и ел захранването. В процеса на прекъсване и водоснабдяването на този регион, на тези 11 населени места. Има водопровод, който е... Има водопровод, който минава. Отварянето на затрупания път е опасно. Становището е на експертите на Агенция Пътна инфраструктура. Преминаването през сутричната зона е изключително опасно. Над пътя са надвиснали стотици милиони тонове скална маса, която може да повлече всичко и да отиде в реката. На територията тук на областта работят двама много добри геолози. Те отказаха да се подпишат ние да пуснем пътя. Междувременно вече се изгражда обход за леки коли през село Влахово. Той е дълъг малко над 1 км. Разчистването на трасето на обходния път става изключително трудно. Работи се в планината с тежки машини. Властите уверяват, че този път трябва да е готов до няколко дни. Това не е нещо, което би могло да стане с едно щракане на ръцете. Ще са необходими поне седмица време, да не кажа и малко повече. До тогава единствената връзка между Смолен и 11-те села по поречието на Черна река остава маршрутът през Смилян и Родозем. Обходният маршрут, който е осигурен на този етап, е доста дълъг, около 30 км. Действително неудобство за всички тези хиляди хора, които живеят в 11-те села по поречието на река Черна. А иначе, колкото до самото свлачище, то е живо. Т.е. движи се постоянно, особено на фона на задаващите се дъждове. Предстоят геодезични измервания през утрешния ден. Какво ще покажат те, предстои да разберем утре. Информация, Николай Василковски. Благодарим ти.